Здравейте, започва 90 минути по Нова българска телевизия. Останете с нас, аз съм Галена Паскова. Здравейте от мен, Христо Чаушев, уважаеми зрители. Международна конференция, посветена на хората с зрително-слухови увреждания, се провежда в Пловдив. В студиото ще бъде Димитър Парапанов, председател на Националната асоциация на сляпо-глухите в България. Уважаеми зрители, продължава нашето предаване. Пловдив е домакин на международна конференция, посветена на хората с зрително-слухови увреждания. Тя се организира от Националната асоциация на сляпо-глухите в България по проект "Анализ и прилагане на модели за обучение на придружители за работа с сляпо-глухи". Повече обаче за форума ще чуем от нашите гости. Това са Димитър Парапанов, който е председател на Националната асоциация, и до него е Светозар Парапанов, изпълнителен директор на същата асоциация. Здравейте! Здравейте! Добре сте дошли. Благодарим ви, че сте тук. Темата е важна за всички. Наистина важно, да. За това, защото за първи път България се провежда на международна конференция, посветена на едни специфични проблеми, свързани с участието и интеграцията на хората с увреждания в обществото, в частност на слепоглухите. Всъщност да кажем на нашите зрители, вчера беше първия ден, доколкото така сме информирани от този форум. Той продължава до 24 май. Всъщност какво ще се случи по време на форума? Можете да се прекъсвате, да си вземате думата? Да чуем и Светозар, може би. Фактически вчера беше ден за пристигане на всички участници в конференцията, които са 11 страни от Европейския съюз, след които заедно с България са 12 европейски страни. Участниците са от Словения, Унгария, Белгия, Италия, Финландия, Швеция, Великобритания, Испания, Гърция, Германия и Полша. И разбрахме, че има и страни извън Европейския съюз. Това също е интересно. 5 страни участват, които не са държави членки на Европейския съюз, които са от Норвегия, Русия, Казахстан и Хърватия. На какво давате това силно присъствие? Каква е причината? Може да се каже, че присъствието е силно, тъй като темата за комуникацията и общуването на сляпо-глухите и преодоляването на социалната изолация е една от най-важните във всички държави в Европа, както и в света. Самите сляпо-глухи хора имат нужда от интерпретатори и придружители, които да им помагат да контактуват нормално с другите хора, да получават информация от околния свят, и това е причина за непрекъснато обсъждане как държавите, националните правителства да предоставят по-голям обхват от услуги в тази област. Ето тук всъщност стигаме до най-важното. Аз ще ви помоля и двамата да коментирате следното. Някои от страните, които изредихте, имат още от преди години изключително добра политика към хората с увреждания. Мисля, че Норвегия е един добър пример. Какъв опит ще бъде почерпен по време на тази конференция? Защото в програмата виждаме, че ще се говори за полски опит в областта на придружителските услуги, гръцкия пример за работа с деца, начина за справяне с проблема в Испания. Господин Парапанов, какво може България да почерпи от тези страни? Ние наистина този опит го търсим доста отдавна. Още преди 5 години сме започнали да се интересуваме от опита на колегите от Норвегия. Посетихме техните центрове, те идваха тук, техните специалисти, експерти, и решихме да преминем към една по-реална стъпка, т.е. да организираме тази международна конференция, в която да обменим опит както с колегите от Норвегия, Русия, Швеция и Финландия, така и от страни, които в по-нов етап са вече по-напред от нас. Това са Полша, Гърция. Но истината е тази, че всяка от тези страни се интересува от чуждия опит, така че тук този опит ще бъде обменен в реалност и най-вече
обучението на интерпретатори, придружители за работа с слепоглухи, за тяхната социална интеграция. Кажете всъщност за това малко повече подробности. Обучението на придружители. Какво включва самото обучение и всъщност има ли хора, които да обучават? Има ли хора, които са съгласни да бъдат в помощ на граждани с увреждания? Наистина, у нас в България все още няма такива подготвени специалисти. Не те първа чрез този проект поставяме начало на тяхното обучение. До сега в този момент близките на слепоглухите по един или друг начин в обикновеното ежедневие по битов начин общуват с тях, но ние се стремим да подготвим специалисти, интерпретатори, придружители, но тук ще срещнем и финансовите затруднения, тъй като нашата държава все още не предоставя средства за такива услуги, интерпретаторски, придружителски услуги за слепоглухи, както е в Норвегия, Швеция, Финландия. Казвате въпрос на едни пари, така ли? Да, пари, да, точно така. Например, в Унгария от 5 години вече функционира закон за жестомимичния език, чрез който държавата определя работата на преводачите за глухи и интерпретаторите, придружители за сляпо-глухи, като отделя и специфично финансиране, което възлиза специално при сляпо-глухите. Те имат право по 10 часа на месец да получават такава услуга, когато имат потребност от посещения при лекар в различни Значи може да разчита на този човек в Да. такива случаи. Просто нещата са много развити, като счетем, че Унгария е страна, която беше в бившия... А при нас километри действителността каква е? пред нас. Но мислите ли, При че е нас, само въпрос на липса на пари? Не е ли по-скоро да се започне от отношението на държавата към хората с липса на увреждания? отношение, тъй като Защото хората са изолирани в домовете парите си. се отделят за други ресори, а за социалния ресор винаги се казва, че няма достатъчно средства и само се говорят и се пишат едни програми. Къде сме ние? В бъдеще. България къде е? България към момента... Господин Парапанов се усмихна. Да. Към момента, съгласно Закона за интеграция на хората с увреждания и правилника за прилагането му, хората с увреждания по принцип имат право на по 10 часа годишно. Годишно? За придружител. Не месечно, годишно. Годишно, да. Слепите за придружител, Извинявайте, глухите но за как се преводач. разпределят 10 часа годишно? И просто е смешно, като държавата ги е изчислила, например, за слепите са по 5 лева на час и дава 50 лева на година и събира едни документи, които доказват, че човека се е явил на лекар и лекарът се е подписал, че е бил там. И Това така не е ли нататък. отбиване на номер? И тук, извинете, Да, виждате една слушаме ви. празнота. Да. Значи за слепоглухи няма интерпретаторски придружителски услуги. Все още в Закона за интеграция на хора с увреждания и него е правилник за приложение на правилника, но там, въпреки нашата борба, все още не е включен този елемент. Съгласно член 64 от този закон, слепоглухите също имат право на интерпретатор. За съжаление, в правилника оправдава се, че в правилника го няма. В правилника го записа като право на предложител, което всъщност се дублира с тяхното право на предложител, А не на като интерпретатор. незрящ. Да. И до този момент те продължават да ползват 10 часа годишно, които са като незрящи лица и държавата плаща едни 50 лева. Добре, де това не означава ли, поне според мен означава следното, че цялата политика на държавата ни е сбъркана и трябва да се почне от нулата, от А и Б, да се пренапишат тези законови разпоредби така, че хората да бъдат обгрижени, да не бъдат затворени с години вкъщи и да чакат тези 10 или колко 5 пъти годишно, за да излязат благодарение на някой, който ще ги придружи до някъде. Точно така, да. Плюс това при сляпо-глухите вече интерпретатора трябва да е минал и определено обучение. Той не може да е всеки. Да, трябва да е обучен.